От 3 до 6 юни 2013 година в град Варна се проведе 41-и републикански преглед по пожароприложен спорт за пожарникари. В турнира участваха представителните отбори на областните управления по пожарна безопасност и защита на населението на всичките 28 области и Академията на МВР София. Съгласно правилника на Българската федерация по пожароприложен спорт, в отборите бяха включени както служители на МВР, така и членове на спортните клубове, представители на студентската младеж от Варненския свободен университет Черноризец Храбър. Пожарната безопасност и нейната основна цел и роля, защита на населението и неговата собственост, е едно благородно и отговорно дело. За спасяването на човешки живот се изисква съчетанието на умения за действие в критични ситуации, умения за взимане на най-правилните решения, умения за поддържане на висока психическа устойчивост и ясна кондиция, умения за висока физическа издръжливост при изключителни екстремни натоварвания. Това налага поддържането на добро ниво на психофизическата подготовка на служителите. За тази подготовка основополагащ принцип е непрекъснатата тренировъчна дейност, а оттам проистича и естествената изява на пожарникарите – състезанията по пожароприложен спорт. В днешно време пожароприложният спорт от изключително професионален спорт се превръща в масово движение, обхващащо и обучаващо много млади хора на умения и знания за действие в критична ситуация. Целта на областно управление по пожарна безопасност и защита на населението Варна и спортен клуб по пожароприложен спорт Варна е непрекъснатото му популяризиране сред широката общественост и приобщаване на младежите чрез клубовете Млад огнеборец. Ръководството на областно управление по пожарна безопасност и защита на населението Варна и спортен клуб по пожароприложен спорт Варна изказват своята благодарност на всички длъжностни лица и спомоществователи, които с труда и съдействието си превърнаха 41-ят републикански преглед по пожароприложен спорт в град Варна в своеобразен празник. Вдигнато от спортисти на отбора Домакин, носител на бронзови медали в дисциплината бойно разгръщане от мотопомпа на
проведения международен турнир Героите на Чернобил тази година от 21 до 24 май в Ивано-Франковск, Украина. Уважаеми гости, дами и господа, състезатели, имам честа да ви приветствам с добре дошли на провеждането на 41-я републикански преглед по пожаропреложен спорт, който отново след повече от 14 годишна пауза се провежда в град Варна. Гости на днешното тържествено откриване са майор Светослав Стоянов, началник противопожарен контрол на военноморските сили, доцент доктор Огнян Къчев, ръководител катедра спорт във Варненския свободен университет и общински съветник, доктор Никола Николов от Националния съвет на Българския червен кръст и госпожа Милена Сиракова, директор на БЧК Варна. За откриване на 41-я републикански преглед по пожаропреложен спорт давам думата на старши комисар Васил Василев, заместник директор на главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението при Министерството на вътрешните работи. Добре, гости, скъпи състезатели, днес е особен ден за вас, тъй като пожароприложния спорт е върха на вашата професионална спортна изява. Вие сте се събрали служители, които през годината сте показали високи професионални спортни умения. Както в изявата ви като спасители и огнеборци, така и на състезателния терен. В проведените районни и областни състезания ви показвате най-добри резултати и завоювахте правото си днес и сега за статута и да спорите за националната титла. При нас в България има традиция. Преди 84 години в София се провежда първото състезание по пожароприложен спорт. Тогава поколения наред огнеборци и спасители са дали своя труд и са показали върховни постижения. Нашите постижения са оценени както от Световната федерация, така и от Балканската федерация по пожароприложен спорт. Знаете няколко пъти 2008, 2013
2012 година бяхме домакини на световни шампионати. Многократно сме били домакини на балканските финали. Така че аз се надявам, че традицията ще бъде продължена от вас и ще бъде доразвита. С тези няколко думи пожелавам на всички вас успех и фейерплей при състезанията. Всички да са живи и здрави. С това обявявам 41-я републикански преглед по пожарно-приложен спорт за открит. Успех на всички! За приветствие към всички участници и гости давам думата на доцент доктор Огнян Кътчев, ръководител катедра спорт във Варненския свободен университет и общински съветник град Варна. Уважаеми старши комисар Василев, уважаеми господин Гидиков, уважаеми ръководители на състезанието, треньори, драги гости. Особено ми е приятно за приветствие, да приветствам всички участници, както от името на Общински съвет Варна, така и от президента на Варненски свободен университет Чирлизан Скрабър и от академичното ръководство и лично от мое име, на всички участници в 41-я преглед на пожарна безопасност и защита на населението. Този републикански шампионат, както спомена старши комисар Василев, е сила и мъжество за всички вас, които се надяваме да покажете през тези предстоящи дни на състезанието. Пожелавам ви в достойна борба, в спортсменски дух, най-добрите да спечелят, като искам особено да приветствам студентите от Варненския свободен университет, които са участници от областната дирекция на полицията на пожарна безопасност на населението във Варна и районните управления, които ще представят България на предстоящото второ световно първенство от 10 до 15 юли в град Ярославл и град Москва в Руската федерация. Успех на всички участници! Приятели! We'll be right back.
Ходи! Thank you.
стартира многократният призор в дисциплината, състезателя от отбора на Пловдив Любомир Любенов. И в четвърти коридор надеждата за призово место от отбора на Пловдив Иван Бочев. Успех на всички участници! По местата! Готови! Представяме участниците във втора полуфинална серия. В първи коридор ще наблюдавате многократния призьор и шампион в дисциплината, състезателя от София град Васил Генков. Браво! В другия втори коридор ще участва многократния призьор и кандидат за шампионска титла от отбора на София град Християн Христов. В трети коридор е надеждата за призово място, а защо не и подобрение на републиканския рекорд, състезатели от Бургас Стефан Ташев. И в четвърти коридор представителя на домакините от Варна Александър Кючуков. Представяме финалистите, които днес се представиха най-добре в дисциплината изкачване щурмова стълба. В първи коридор Христо Йорданов от Варна. Втори коридор Иван Бълчев от Пловдив. Трети коридор Християн Христов от София град. И в четвърти коридор Александър Николов от София град. Нека пожелаем успех на всички участници. Старт разрешен. По местата! Готови! На трето място бронзов медалист е състезателя от отбора на Варна Христо Йорданов. На второ място сребърен медалист е състезателя от отбора на София град Александър Николов. Браво, Софи! И на първо място републикански шампион за 2013 година е състезателя от отбора на София град Християн Христов.
първо място на домакините Илиян Георгиев в първи коридор. Претендента за призово място от Пловдив Атанас Русинов във втори коридор. Младата надежда на пловдивския отбор Пламен Писков в трети коридор. И още един състезател от добре представилия се отбор на домакините от Варна, Александър Кючуков в четвърти коридор. Нека да пожелаем успех на всички състезатели. Може да заемете стартова позиция. Серия в дисциплината 100 метрова пътека с препятствия. От тези 4 състезатели блестят много медали. Всички имат много призови места, включително и титли в различни състезания. В първи коридор ще участва балканският шампион от преди една седмица Мирослав Евтимов от София град. Във втори коридор многократният републикански шампион и републикански рекордьор в дисциплината Любомир Любинов от Пловдив. В трети коридор бившият републикански шампион и многократен призьор състезателя от София град Димитър Атанасов. И в четвърти коридор многократният призьор в дисциплината Иван Гешев от Пловдив. От Пловдив. Трети коридор Атанас Русинов от Пловдив. И в четвърти коридор Любомир Любинов от Пловдив. Пожелаем успех на всички състезатели. Можете да вземете места на старта.
Thank you.